И сега, уважаеми зрители, по една традиция, създадена в последните 2 месеца и една рубрика, създадена в последните 2 месеца, създадена от един човек, който е в основата на създаването на поговорката "Луто мора нема". Това е българска поговорка, която е написана в Ребърково за човека, когото ще поканя сега тук. За него е написана тази поговорка "Луто мора няма", но във врачански "Луто мора нема". Така, това е актьора, който е по-тежък от Брад Пит, по-млад от Робърт Де Ниро, по-слаб от Жерар Депардио, по-висок от Дани Девито, по-забавен от Клинт Иствуд и по-милостив от Чък Норис. За него Асен Блатечки е казал: "Много е лесно да се кривиш и да се чекнеш и да говориш с врачански акцент." Представям ви въпросният луд. Красир Радков! Спряха на време. Айде. Браво. Здравей, Краси. Цецо, после ще покаже как си. Да, после му покажи. Айде, моля ти сега. Що? Да не е па-трудно. Дрън. Не е трудно, свири на китара. На пиано па-трудно ли? Дрън. Тук е дрън, там е дрън. Сядай, ако обичаш. Благодаря ви, господин Трифонов. Моля ви се. Добре дошъл отново в рубриката "Златната рибка". Благодаря ви и аз. И аз ви благодаря. И аз ви благодаря. Тази рубрика не може без един от двамата. Не може без вас. Аз съм просто някакъв нюанс. Аз съм един нюанс на фона на вашия гений и талант, господин Радков. Аз съм никой, аз съм нищо, аз съм подпора, с която вашето финно тяло трябва да стои изправено. Това съм аз. Аз съм никой и нищо без вас. Не е аз верно, съм господин нищо Трифонов. от никъде. Без вас тази рубрика няма да стане. Не, ще стане със сигурност. Тя ще стане, защото вие сте важен. Да престанем от да се вчера чекнем. ви казвам, че тия хвалби не е на добре. Не е на добре, да. От вчера ви казвам. И аз ти казвам, между че не е на другото, добре. Евгений, трябва да видим какво да правим август месец, да разпусна ли моя екип, какво да направя? Не, няма да разпускаш нищо. Как да почиват 15 дена? Какво да го направим там? Ще го измислиме, господин Радков. Аз с Евгените. И виж там някакъв комплимент, ако може за екипа на Златната рибка, ако може да... Айде, господин Радков. Да им дадете... Ако искате да не използвате глагола "дадете". Що не използвате... Ако може да им дадете. Що не използвате глагола първо лице единствено число "дам"? Що използвате "дадете"? Защото аз не съм само аз. А кой сте вие? Вие ще давате. Ние сме един екип. Като казвате, че вие сте... Ние имаме членски внос. Не знаете ли, че нашата рубрика има членски внос? Не искам да говорим за това. Така, господин Трифонов, между другото, Златната рибка, понеже е към финала... Какво? Мисля, че не знам как ви се струва. Мисля да направя филм. Какъв филм? Златната рибка. Филм "Златната рибка"? Да, аз и ти рибари. Няма да е някакъв такъв тежък сценарий. Аз и ти рибари ловим риба. Да, един е по-нервен рибар, който не хваща, а другия се скъсва да лови. Да. Добре, и после и единия разказва въпроси на другия, и другия не хваща нищо. Ама трябва да има кулминация. Първо трябва... Това не съм го измислил. Между другото, ако ни гледате и търсиме спонсори за филм... Ако е криминален, ще има убийство. Той е по-нервния, ще отрепе другия. Много е елементарно, да ви кажа. А кое ви се вижда по-сложно? Нещо, което да изненада и за зрителите, и за нас. Те да се окажат гейове. Рибари? Рибари, гейове, които се събрали заедно, защото са избягали от семействата си, да се отдадат на ласки. Като един е пасивен, другия е активен. Да ви кажа ли от 3 пъти да познаете кой ще е активния и кой ще е пасивния? Това с по-големата въдица. Явно ще се видят кое е. Трябва да стана порно, така че дай да... Вие така искате такъв сценарий. Не, аз бих гейове. Да. Защо пък? Всичко е възможно. Може да са машкари. Да, машкари, които какво ще правят?
Ми ще ловат риба. Да, И чакат, трябва чакат да да има жена хванат. тогава. Като са мъжкари, трябва да има жена, тя да нанесе проблем и двамата да се избият за жена. Ами, могат да фанат златната русалка. Да фанат златната Ми ще фанат русалка. някое момиченце. Добре, Хареса ли? Ако търся спонсори за предаването, за филма. Краси, моля се, айде да отговаряме на въпроси. Не искам да отговаряме на Така въпроси. ли? Да. Защо? Що така съм решил? Ами за какво си тук тогава? И аз не знам. Вече за какво са? По заповед на щуката. Да, Господин Трифонов, вчера предаването ни завърши с това, че вие не изпяхте за първи път от толкова време. Вече колко години го правим това предаване? 2 месеца го правим. 2 месеца го правим и вчера за първи път вие нямаше не много време спазихте направи. сценария, който моят екип винаги завършваме с... Нали, И знаеш как вчера съм не те учил? успяхме, не завършихме. Как съм те учил? Тръгваме силно, Да, ясно, да. после Вчера и не финала завърших. пак да е силен. Защо не завършихме? Ами, защото много време направихме час и половина. Добре, тогава предлагам Да. да обърнем нещата Да? и да почнем с песен. Добре. Коя песен от вчера, Евгений, сме... Виж колко бързо съгласих. Моя си моя. Моя си моя, да. Не. Евгений, само извини ме, Краси, за малко. Евгений, защо понякога от тия текстове в тях няма никакъв смисъл? Тая песен се опитвам да я запомня и се ми е трудно. Виж как звучи. Тази нощ оставаш с мен, а за утре ти не знаеш. Тук е логично. Като трепет в миг уловен и тук вече почвам да го забравям, защото няма никаква логика. Нещо чакам бавно да угасне или нещо подобно. И когато завали, моя си моя, що само когато завали, падат ли звезди? Моя. Значи, знаеш кога ще е моя? Като падат звезди. Всичко е логично. Добре, както и да е. Символика много силна. Символика, да, символично е. Това искаш да кажеш, че този текст е символичен. Ами, доста. Добре, Аз не мога да разбера на кого се говори. Моя в мъжки род ли е? Моя си моя. ти си моя. Да, може и Моят- моя. Към жена е, към жена е. Не е примерно някой да го Защото може моя се си моя. възприеме като Не. моят си моят. Към жена е, към жена е. Моя си моя. Да, Евгений, как ще направим? Тук няма барабани, има само кубинец, който всичкото горе вече е българин. Той ще положи, Добре, между другото, това ми прави. Казваш, това кубинец. Има си име, Рейди Брюзе. Ами да, прякора му е такъв. Не е прякора. Как не е Моля ти прякора? се, как господин Бризуела. Господин Бризуела, който вече е българин, но прякора му е кубинеца. Сега какво да направим? Господин, Какъв който вече е българин, па прякора. Има си име човек. Да, и Рейди Бризуела, да, Точно така. съгласен Добре. съм, но той вече е българин отдавна, живее в село и е българин, гледа стока, има агне, овце, И като е кози. българин не се казва Иван, а се казва Рейди Бризуела. Така е, но му викаме На хиляди кубинец. километри Айде, е дошло Евгений, момчето. лъкни, бе. От хиляди километри е дошло момчето. Да, Евгений, ще изпеем ли тая песен? Айде да изпееме, само да прочетеме кого ще поздравиме днес. Какъв вариант е? Ами акустичен, така... Никога не съм я пял така. Както обикновено ще се изненадваш, но ако се сетиш къде да влезеш, значи всичко ще е наред. Много И мразя. аз никога не не съм бе играл така. без публика, ама се случва. Да играем сега без публика. Нека да кажа кои са нашите зрители, които са пожелали тази песен. Невена Озунова. Разбрах, няма да ви хваля. Оплашили сме хората. Но толкова много време ви следя и съм ви фен, че искам да ме поздравите с моя си моя. Ангел Стефанов. Здравей, Слави. Искам, ако е възможно, на 7 май да поздравя моята съпруга Генка, която има рожден ден с песента Моя си моя. Един ден закъсняваме, но... Днеска е 8. Да. Еми, 8 днес. На патерица. ето, с нощи щеше да е идеално, но и днес ще свърши работа. Димитър Бонев. Здравейте, Краси и Слави. Пишем ви от Австрия и за наше съжаление никога не сме имали възможност да посетим ваше шоу. Но не сме изпускали предаване благодарение на телевизора. Не спирайте да правите това, в което сте най-добри. Бих искал само да ни поздравите мен и съпругата ми Десислава и малкият Константин с моя си моя. И обещавам при първа възможност да ви посетиме на живо. Разбира се, че ще ви поздравим. Дора Разбира се. Тодорова. Здравейте на всички от вечерното шоу на Слави Трифонов. Ще се радвам много, ако успеете да поздравите мъжът ми, който днес има рожден ден с песента Моя си моя. Както той се казва Георги, пожелаваме му да е здрав и щастлив и да му кажем, че чрез вас да му кажем, че много го обичаме. Цветан Георгиев. Здравейте, бих искал да поздравя моята любима Антоанета с песента Моя си. Благодаря ви, страхотни сте. Преслав Петров. Здравейте, много харесвам вас и вашата музика и бих бил много щастлив, ако изпълните песента Моя си моя. Атанас Георгиев. Предизвиквам Слави и целият екип да изпълнят песента Моя си. Добре, С нея Евгений. така Валентин Велинов, Цветомира Гюрова, Александър Грозданчев. Окей. Лили, искам да направиш нещо за мен. Понеже днес е 8 май
и това е Деня на победата. Искам да излезеш сега, да отидеш да намерите текста на Ден победа, да го изрепетираш, докато ние тук се правим на маймуни с Краси Радков. И накрая на предаването искам заедно само с Евгений, с Цветан, с тези музиканти да изпеете песента Ден победа, защото това е... Чай, това беше утре, бе. Ама това е утре. Утре, ама ние утре нямаме предаване. Да го научат. Нямаме предаване. Ние записваме от днеска за утре. Моля? Мисля, че на 8 май е обявена капитулацията, но това е обявено, но утре се празнува и понеже е ден на Европа, също са го направили, но това е денят за победата над хитлерофашизма, в който са дадени 60 милиона жертви. Лили, отиди да я намериш тая песен като текст и да я научиш и до 10 минути да дойдеш да изпееш на финала само с Евгений, за да може да поздравим по случай Деня на победата. По този извънреден начин ще направим и извънредно поздравление, което ще звучи извънредно. Отивай, моето момиче. Така ние сега ще изпеем песента. Къде отиваш, Краси? Нали с Лили да... Ти какво ще правиш? Аз разбрах да отидете с Лили да науча текста да й дам текста. Няма да пееш текста. Не, Краси. Аз да извада текста. Ако ти участваш в тая песен, аз говоря да дам текста. това ще е позорно. Ти ще си мълчиш. Лили, защото не мога да се опреш с Няма компютъра. да викаш на Лили, тя може да се опреш с всичко. Добре. И така, ти си женен. Така... Ма не бе аз. Да, женен си. Ей, гледай сега. Какви глупости говориш? А тя не е и аз не съм, между другото. Айде, Евгений, да изпеем тая песен. Нещо по-романтично ли ще бъде? Не. Не ли? Да. Добре, дай да видим, айде. Раз, два, три, Много ми да, не ми викай предсказуемо. Дай да направим балада, наистина, балада. Как се редуват? Първо Цветан не дава. Те си направили кратка репетиция за 3 минути преди предаване. Единия подава на другия. Да, много бързо. Аз искам да сменим нещо, Евгений, да сменим. Моля те, искам да е нещо по... Няма да показваш на никого, бе. Да сменим Евгений, да я направим баладично. Или може да я направим, знаеш какво? Може да я направим по-латино. Може и така да прозвучи. Ще виж, той с китара. Едно латино с мен, едно латино. Едно латино. Айде, Евгений. Или ако искат 10 минути да излезат репетиция. Не, няма. Вие прилили, ние ще останем. Не. Айде като балада ще направим. Като балада? Уважаеми зрители, вие присъствате на живо на създаването на нова балада. Тази нощ оставаш с мен, а за утре ти не знаеш. Само не тъпо е. Латино е по-добре, тъпо е. Почнах да пея като някакъв продран козел. На мен ми тъпо хареса. Що? На мен въобще не ми хареса. Трябваше да има ритъм. Добре, дай по твоя начин. Окей, това не е готово. Да, по твоя начин. Не е хубаво. Не е. Балада не става това парче. Дай по твоя начин. Дай като марш. Не като марш. Какъв марш? Марш! И когато завали моя си, тази нощ оставаш с мен, а за утре ти не знаеш. Само трепет около мен. Мене тъжно ще угасне. Ще живея хранен от спомена. Ще си пожелавам звезди. Сега тая врана оголена. Моя ли си или не си? О, моя ли си или не си? И когато завали, моя си моя, падат и мъгли. Моя си моя, щом сега горчи. Моя си моя, още ден, нали? Сме поне. Дай сериозно да изпеем. Супер.
Айде, после я пеете, Не, че няма имаме после, време. после ще пеем това. Не, сериозно ще имам, изпеем. вижте, господин Трифонов, Не млъкни. колко сценарии имам. Весели въпроси, вицове, тъжни въпроси. Добре, какво искаш да отговарям сега? Айде. Искам да ви така, да ви отпусна малко, да си отпочинете, защото имахте разговори. Да имам... Добре, бе, може Ако ти това, е бе. главата пък... Може така. Що може с акустична китара точно? Ма ще вземеш с найлонови струни. Да. С найлонови струни. Да, има такива. Да. Тази должността. С мен, о, с мен. Тази нощ си, нема стане работата тази нощ. Тази нощ е като она нощ. Предлагам тази нощ ще остана сам. Не става, добре, окей. Що бе, да пробваме нещо Не, друго? не може, няма да стане. Прав беше Евгений. Не трябваше въобще да го карам да си друго. Добре, дай да отговарям на въпроси. Бучи се изкаша. От цигарите ли? Операторът Бучи. Знам го, познавам го. Той ми каже тук от нещо колко време. 30 години. Да, накарал съм го да се прегледа. Да, от цигарите е това. Давай. Да пробваме някакъв друг вариант. Няма! Защо? Еми не става. Добре, а може примерно от утре правим инструментали. Няма да правим инструментали, дай да отговарям на въпроси. Добре, не, няма да ще кажа виц. Кажи. Кой го Чакай да видя изпраща? Не, преди вица, Николай Владимиров ни пита. Здравейте, много хубава... Понеже Слави все кара краси, виж... Няма да... Понеже Слави все се кара на краси, че трябвало да отслабне. Искам да ви кажа, че много често стресът е причина за напълняване. Да. Може би ако Слави стане по-мил и по-внимателно спрямо краси, това ще намали стреса в живота му и той ще отслабне. Надявам се да съм помогнал. Може би. Да. Но няма да Може стане. би. Така, че да. Може би. Да. Чакай, че се увъртолих от сценарии. Така. Вижте, Любка ни пише. Вицле. Бабо. Бабо. Направо го впраснах в диалог. Мисля, че детето е Любка. Извинявате, понеже този... Сега ще ви кажа каква е истината. Истината е, че Любка ни пише. Баба носи в поликлиниката урина за изследване. Доктора казва, бабо, това не е урина, бе, това е олио. А ти вика, аз се чудя, що загоре мекиците. Що се чудя, що се... Понеже 20 години винаги ми е като актьорската в диалог и Любка веднага си я представих, че е дете и каза бабо. Да. Любомир Кирилов от Ботевград, северо-запад. Мъж влиза в кабинета на доктор по уши, нос, гърло. Да. Разкопчал ципа си и извадил оная работа. Мъжкото си достоинство. Мъжкото си оная работа. Сплескана, ожулена и посиняла. Доктори, слушайте ме. След работа с приятели обичаме да си пинем. И доктор казва, моля ви се, аз лекувам уши, нос, гърло, а не алкохолизъм. Не, изчакайте, за вас съм. Та значи след като пинеме с колегите, играем на една игра. Нареждаме се в кръг около един стол и си слагаме достоинствата на него. След това един от нас взима тиган. И вика, старт! И удря с всичка сила тигана по стола. Целта е да успееш и дръпнеш една работа, преди да те люсне тигана. Абе, господине, аз съм уши, нос, гърло. Вие сте за психиатър, възмутил се доктора. Не за вас съм, точно тук е проблема. Не чувам добре, когато този тигана викне старт! Ах, Боже! Така, господин... На въпроси ще отговаряме ли на въпроси? Ще отговаряме на въпроси. Имаме чисто административни, Евгений, които трябва да изложихме изчистиме. с това моя си моя. Не, бе, супер беше. Изложихме се. Чакай Въобще нито беше ти такова, на мен не ми хареса как го беше направил. После марш, бавно, Цветан Милия се съгласи с мен да се пробваме латино, изложихме се. Ако искате аз да Толкова с изпея. песни. Без да... Ако Ти искате... да изпееш. Не, вие изпейте Не, без... заповядай, краси, искам ти да На изпееш. текста. Текста И когато завали, моя си моя... Чакай да какво правите сега? Какво е това? От начало. Вие може ли да ми е от... Тази нощ оставаш с мен, а за утре ти не знаеш
трепеш, само трепеш миколовен. Мене тъжно ще угасне, ще живея хранен от спомена, ще си пожелавам звезди. Браво! Ще гадая в рана оголена, моя ли си? О, моя ли си? И Чакай! завали, моя си моя, падат ли мъгли? Моя си моя, щом сега горчи. Моя си моя, Още ден, нали? Не полезе още ден, нали? И когато завали, моя си моя, падат ли мъгли? Моя си моя, щом сега горчи. Моя си моя, още ден, нали? Не, високо. Още ден, нали? Това ли е високо? Я ми го покажи. Покажи ми го. Супер, свърши. какво ли харесваш? Да, добре, няма значение. Супер са хората. Хайде да отговаряме на въпроси. Не, добре. Краси изпя много хубаво. Добре, кажи, айде сега. Георги Димитров съм пред това. Да, айде седни там, ако обичаш. Обичам. Да отговорим на въпроси и да видим... Да, как сме с времето? Защото имаме доста неща. Кажи, айде. Чисто административни и бързо. Слави така. Здравей, пише и с молба. Поканете някои звукорежисьорите на предаването. Телевизия разкажат за професията си, за работата с Куко Бент и актьорите. Антоан Хадат. Можем да го поканим. Хари Занов можем, но... И Хари, да, но Антоан Хадат, който е бил с нас по, как да кажа, на пост, който е имал сблъсък. Така, дай, че нямаме време. Величко Петров пише: Слави, който е любимия филм, препоръчи ми да гледам някой хубав филм. Чека, иска да препоръчиш. Сега този Extraction е много добър. Измъкването. Extraction, да, много е добър. Да, много як, много хубаво направен. Той е на Netflix, Extraction. Да. Преслав, така. Сега, така. Преслав Кунев пише: наближава времето, в което отново ще имате мега концерт. Това е нещо хубаво. Лошото е. Въобще не е ясно дали ще може да имаме такъв концерт, защото не са ясни правилата за събиране на много хора на едно място. Имайте предвид, че не са уточнени правила за това Но открито казаха, че може би. Не са казали на 2 нищо метра разстояние публиката. Не. Добре, господин Трифонов. Ние ако служим на 2 метра разстояние на публиката, трябва да направим на 100 хектара трябва да го правим този концерт. Ние не можем да го озвучим. Просто добре. За да се съберат. Човека пита, за концерта е ясно. Лошото е, че всеки път чрез системата на ивент им се случва така, че за броени минути се изкупуват билетите. А доста предприемачи в кавички купуват като на разпродажба и след това Преслав Кунев. Преславе, обади ни се на нас, ще ти дадем билет, даже няма нужда да го купуваш, аз ще ти подаря, бе, човек. Няма проблем. Аз ще му подаря. Обади ми се на мен. Кое не чу в това, аз ще му подаря? Кое не е разбрал в това, че аз казах, аз ще му подаря? Добре, ако искате вие този път подарете. Какво значи този път, едно всеки път ти ги подаряваш? Аз правя подарък всеки път, а ти ме изнудваш. Да. Да, нататък. Не знаеш ли какво, Слави? Моля? Сега, нищо. Така, Гледай. искам да ти кажа, преди 2 седмици в рубриката Златната рибка си говорихме за едно момиче, на което ти си в далечната 2002 година си подарил обиците си. Да. И няколко дни по-късно получихме писмо от същото това момиче. Така ли? Ти отговаря? Да. Мария се казва. Мария, знам, че се казва Мария. Да, здравей, Слави, аз съм Мария, на която подари обиците. Нямам думи да опиша това, което каза в ефир. То е просто чувство, спомен за нещо хубаво, което ми вдъхва надежда да вярвам в доброто. Аз и моето семейство сме горди с това, което правиш и винаги можеш да разчиташ на мен и моите близки. Ако някога ти потрябва нашата помощ, ние винаги ще бъдем там. Надявам се някой ден пак да се срещнем, но повода да е по-добър. И смятам, че сега намерих по-добър повод за среща. Представям ти Мария. Мария, заповядай. Слави не знае за това нещо. Слави, здравей. Здравей, заповядай. Приятно. Сядай, заповядай. Имам един малък подарък за теб. Мерси. Заповядай. Мерси. Последният път, който видях, беше на колко години? На 6? На 6. На 6. Да. Какво се случи тогава, след като се видяхме и аз ти дадох обиците? Ами, всичко тръгна по-добре.
Ти беше с едно синичко против урки. Да. Майка ти беше сложила и беше заобиколена цялата си кони. Майка ти я нямаше обаче тогава и беше баща ти, който седеше на другото легло. Ти спеше тогава и аз, понеже влезнах тихо, доколкото мога и казах, що е толкова много около икони има. Около нея той каза, майка и много я обича и баща ти много се притесни. Добре ли са родителите ти? Да, всички са живи и здрави. Какво се случи след това? Аз те видях само за... Не трябва да ми правиш такива изненади на мен. Аз съм този, който прави такива изненади. Както и да е. Какво се случи с тебе след това? Ами, продължих лечението си, както всичко беше там планувано. И... Ти беше без коса. Да. Нямаше коса. Беше толкова малка. И Да, беше отслабнала много от химиотерапията. Да, която беше приложена. Ти какъв спомен имаш от това време? На колко години беше тогава? На 6. На 6, да. За жалост си спомням почти всичко и то много ясно. Това си остана смисъл като много силен спомен. Надявам се сега като по-голям човек ми е просто като Как се отърва от кошмар. това, цялото този кошмар? Защото там имаше и много други деца в детската онкохематология в Пловдив. Между другото, Марион, която ме заведе там, тя почина, тази дама. Не знам дали знаеш. Не. Тя беше шотландка, която много се грижеше за децата в Пловдив, която беше дошла в България. Както и да е. Какво се случи с тебе след това? След това много трудно може да се приспособиш към живота след това. Защо? Ами защото много неща са различни. Ти си бил там затворен дълго време, дори да си бил на домашно лечение, всичко е много, много различно. Кога стана ясно, че ще приключи оптимистично всичко? И почти не си спомням в момента точно, нали, като дати, но едно от нещата беше, че аз тръгнах една година по-късно на училище, защото просто, освен че визуално, второ, че трябва и имунитета да се стабилизира на човек след едно такова Кога нещо. ти израсна коса? Ами, доста след това. В смисъл, в 3-ти клас вече имах къса, много къдрева коса. В момента не е вече такава, нали? Но И после какво се тогава случи с тебе? след това учих в началното училище Георги Бенковски. Имах доста въпроси от съучениците си дълго време. Защо си скъса коса? Защо може би и учителите така са подхождали? Трябва да се отнасяме, нали, с нея с повече внимание. Не трябва, нали, да я дразните, не трябва нещо такова, нещо, което се случва нормално в едно училище с деца. И Това е ясно, само че Да. предполагам ти след такава драматична промяна, по принцип си натрупала и много, си станала по-корава и не си обръщала толкова внимание на тези не, неща. никога не съм обръщала внимание. Даже повечето пъти съм отправила доста такива смешни отговори, просто с цел, нали, да отвлеча вниманието и да си мисля те, че е от нещо наистина странно, за да ни питат повече, може би. Спомниш си всъщност какво ми каза, когато влезнах при тебе и седнах, ти се събуди, отвори, имаше огромни очи, ти беше много мъничка, наистина, и каза, ти, Слави Трифонов. Каза, ти откъде се появи? Точно срещу тебе имаше телевизор. Да, И аз ние казах, гледахме слезнах всеки от ден. телевизора. Ти беше на 6 години и каза, не може да слезна от телевизора. А баща ти почти беше много, както и да е, много емоционално. Сега с какво се занимаваш? Сега работя в салон за красота и там изявявам моята творческа дейност. Пазиш ли обиците, които ти подарих? Да, и си ги нося. Нося си ги, сваляла съм ги, няма да лъжа. Не съм била винаги с тях. Пазя ги вкъщи в една кутийка, където са ми всичките бижута. На различни поводи, нали, съм носила и други бижута. Ходиш те на са прегледи останали. сега пак? Сега ходя, да, един път годишно, Какво задължително. казват докторите? Всичко е окей, нищо ти няма. Няма смисъл даже да идваш. Браво. Колко хубаво. Браво. Майка ти и баща ти?
Майка ми и баща ми след... Това беше за тях. Аз наистина беше толкова... Ти беше като в някакво... с толкова... Това е защото и името говори, нали, Мария, оттам Богородица, Дева Мария. Да, беше заобиколена във всякакви такива икони и представям си майките. Те са били с тебе в болницата през цялото време. Да, бяха до мен постоянно, сменяха се, тъй като работиха и това нямаше, нали, как да спрем работата заради... Налага се. Радвам се, че си жива и здрава. Излишно е всичко, което бих казал. Още повече ни дават по телевизията. Прекрасно е, че си жива и здрава. Поздрави майките и бащата. Те са минали през такъв ад, който аз дори не мога да си представя. Поздрави ги от мен. Радвам се, че носиш обиците. Благодаря ти, че дойде да ме видиш и се надявам пак да се видим. Благодаря и аз. Може да тръгваш. Благодаря и за подарък. Не трябваше да ми правиш такива изненади. Слави, исках да го направим това нещо, да покажем и на хората, че... Не трябва да ми правиш такива изненади. Само да кажа, като моите също родители, двамата ми починаха от рак и аз съм минал през всичките тези неща и искам по този начин да кажем на хората и да дадем кораж, че когато всичко се хване на време, когато не е толкова опасно, всичко се лекува и да бъдем малко по-позитивни. Това исках да направиме. Как я намерихте? Свързахте с нея или тя е написала писмо? Тя написа писмо и вече не знам Цвети или там кой се е свърза с нея, нашата продуцентка. А те крият, аз ги питаха, какво става това момиче, не го ли намерихте? Аз го знаех от самото начало, даже искаме да се случват нещата на живо естествено, без да се знаят, защото така е хубаво да се случват. Да. Значи аз имам много ясни спомени тогава, това посещение. Имаше и много други деца, с които се видях и някои от тях сигурно не са оцелели. И аз много, понеже тя ми остави, тя беше краси представи си, без коса, без косица при нея, сини огромни очи и каза, така си на Слави Трифонов. А на мен беше много трудно да се сдържам, защото представи си тази ситуация, плюс това представи си как изглеждаше тогава. Сега не знам как изглежда. Аз помня един път ме води в Мездра, в един дом, трябваше да играя Дядо Мраз, да раздавам на проблемни деца подаръци. Питаш ли как съм се чувствал? Те бяха много тежки. Всички нас. Това е дома, това е заради Галя, наш приятелка. Той го няма този дом в Мездра. Това е дом за деца с такива психични проблеми в Мездра. Просто мисля, че водих балет Магаданс да отидат да видят те после, не знам, сигурно колко бяхме заедно тогава. Да, беше много трудно. Има много такива деца. Много. Трябва да правим всичко, което можем. Както и да е. Стана много емоционално. Даваме кораж на хората. Защо? Това трябва да се знае, да се показва, да не се крият тия неща. Виж кой, има много корави хора. Всичко тук, където си говорим и хората, които се притесняват и този коронавирус, има много страшни неща, наистина, които в България е голям ад. Наистина това е ада. Няма представа точно министър-председателя къде се намира точно ада. Ада е в такива детски заведения. Там е ада. Както и да е. Къде е Лили тази прекрасна, невероятна, изключително красива... добре, окей. Евгений, да виж в която тоналност искам да изпеем. Зрителите виждат всичко това, което виждат в момента, всъщност се случва извън предаване. Тогава Цветан Недялков и Евгений Димитров са точно по същия начин, със същия професионален и леко тъжен поглед ме гледат, защото знаят, че аз... Къде е Лилия? Да изпеем. Готова ли си, моето момиче? Добре, дайте един микрофон и аз вземи моя микрофон. Ела, вземи моя. Не бе, моя вземи, моя. И искаме, уважаеми зрители, да изпеем тази песен. Всъщност, днеска много емоционално предаване. Едно от най-емоционалните предавания, на които съм
имал честта да бъда водещ и да участвам, когато на гости ми беше Михаил Горбачов. Преди много години Михаил Горбачов ми беше на гости. Той е човек, който промени света, наистина, и заради него ние живеем в друг свят в момента. И когато ми беше на гости с Цветан, същия този мой колега, се бяхме разбрали да изсвирим една песен, на която един валс, на който той се е запознал с Раиса Горбачова. Тогава тя беше вече починала, Раиса Горбачова. И Цветан ме чакаше, представете си, дай камерите тук върху ръката ми, върху тая ръка, която съм сложил тук на бюрото. Ние нямаше как да се разберем по друг начин, защото аз нямаше как да кажа на Цветан кога смятам, че емоционално е готово да засвири това танго, и аз просто направих така, с пръстите си бяхме се разбрали, виждате, предполагам. Значи, представете си, Цветан седи и ми гледа ръката и аз правя просто така и той засвири това танго и Михаил Горбачов се разплака, защото аз изчаках до такъв емоционален момент, в който съм... Дали съм... Не знам дали е било цинично да предизвикам такава емоция. Всъщност, може би, съм искал да видите, че той е човек. Затова съм искал да доведа нещата до там, че той да се разплаче. Сега си мисля, че може би, не знам, ето и те правят също с мен в момента. Така е, защото всички сме хора. После втория момент, когато накарах тогава Евгений Димитров и Куко Бенд да изпеят Ден победа, и само, че тогава го пееше Десислава Добрева, не както го пея мъжки хор на съветската армия, на руската армия, тогава, защото по време на Хитлеров фашизъм е била съветската армия, затова казах съветската, а да го изпее младо момиче с гласа си, с нежния си глас. Сега ще го направим само с пиано, не знам Евгений дали ще включи и другите колеги. Може би по-нежно може да се пробваш, Евгений. Да, ще направим. Това обаче го правим сега, така че зрителите ще бъдат, която мисля, че ще е подходяща. ще бъдат добри към нас, защото го репетираме и го правим в момента. Айде. Чакай, Евгений. Сега това е велик ден. Деня на победата. 60 милиона души загинали. Велик ден. Затова искаме да го отбележим по нашия начин. Заповядай.
Возвратили мой свет, босиком бы приближаясь по росе. По Европе прошагали полземли, этот день мы приближали как могли. Это день победы, порохом пропал. Это праздник, сединую на висках. Это радость со слезами на глазах. Уважаеми зрители, това е всичко от мен, от моите колеги за тази вечер. Останете с програмата на 7/8 ТВ и шоуто на сценаристите. Благодаря ви и довиждане. Conversation is going round. People talking about the girls come to town. Lovely lady, pretty as can be. No one knows her name, she's just a mystery. I have seen her maybe once or twice. One thing I can say, oh, she's very nice. She's a lady. One